От Калин за своите зетове, за Марин и Стефан, и най-вече за своят брат Шефке. Какво му трябва на човек? Безброй сбъднати мечти и приятели добри. За какво живе на този свят? За моите зетове, Марин, Стефан и моя брат Шефке. За нашето семейство, имаш ли ги? Имаш всичко, брат ми, разбери. Аман благодарен съм, Господи, че ме дари с зетове. И братя, какво му трябва на човек да е на върха с зетове? Благодарен съм, Господи, че ме дори с зетове. Стефан. Стефан е упората ми, а Марин е силата ми. Какво му трябва на човек? Безброй сбъднати мечти и приятели добри. За какво живе на този свят? За моите зетове, Марин, Стефан и моя брат Шефке. За нашето семейство, имаш ли ги? Имаш всичко, брат ми, разбери. Аман благодарен съм, Господи, че ме дари с зетове. И братя, какво му трябва на човек да е на върха с зетове? Благодарен съм, Господи, че ме дори с зетове. Стефан. Стефан е упората